Добър ден, уважаеми колеги! Започва 12-та лекция по методи за творчество. Ще започнем с една древна мъдрост. Аз чувам и забравям. Виждам и запомням. Правя и разбирам. Много е семпла и най-краткото за обяснение е, че когато човек слуша, било то лекция, разговор, телевизия, радио и така нататък, когато слушате нещата, вие много по-често ги забравяте и най-важното, забравяте ги не изобщо, а забравяте онази част, която се е записала в дясното полукълбо. Или ако се върнем към началото на лекционния ни курс, бихме могли да препомним, че когато слушате лекция, когато слушате някакъв разказ, вие запомняте не повече от 25-30%, останалата информация, по-голямата част от нея се запомня в дясното полукълбо, но вие нямате достъп без да използвате метафори или други техники за достъп до дясното полукълбо. И много често си мислим, че сме забравили по-голямата част. Това не е вярно, но все пак има и елемент на забравяне. Виждам и запомням. Визуалната информация се оказва доста ценна за мозъка ни и повечето хора могат да използват визуални образи, които да изградят в ума си и да ги запазят в лявото полукълбо. Съответно, ще повторим максимата, че една картина е по-ясна от 1000 думи. И накрая стигаме до третата стъпка, правя и разбирам. Тоест, ако искате да научите нещата, трябва да ги правите. За голямо мое съжаление, установявам, че вашето поколение, поради доста сериозния достъп до информация, която има около нас, много често допускат, че не е необходимо всяко едно нещо, което ни е интересно, да го правим. А си казваме, или по-точно си казвате, това го има в интернет, аз мога да го погледна там и ще го разбера. Оказва се обаче, че нещата не са съвсем по този начин. От друга страна, не забравяйте, че в интернет много от информацията, дори и да е вярна, е възможно да е манипулирана, да не е съвсем коректна, защото има хора, които публикуват информация с изцяло чисти помисли, но има и хора, които публикуват всякакви видове информация, и научна, и популярна, с единствената идея да печелят някаква поредица от кликове в сайта си, и като по този начин те биха могли да спечелят нещо, било то от рекламодатели или от самите вас. Ако харесвате нещо, искате да го разберете, искате да станете професионалист, трябва да вложите усилия. И не забравяйте, че все още умът ви позволява с много по-малко усилия да натрупате много голямо количество информация. Това е така, защото човешкият мозък при абсолютно всички хора до към 25-та година е най-продуктивен за събиране, съхраняване, подреждане на информация. Ако изпуснете този момент, впоследствие пак може да се учите, но помнете, че всяко едно нещо, което ще научите, примерно когато сте на 30, 35, 40 години, ще ви отнеме усилия, които ще бъдат понякога в пъти по-големи, отколкото ако го направите сега. Така че вие сте в началото на вашия професионален път и би трябвало онези неща, които се изискват от вас, или онези неща, които са ви интересни, да се стремите да ги правите. И нека да започнем днешната ни лекция, като в началото ще кажем нещо, което е правил древноримския сенатор Катон, който във всяка своя реч, която изнасял в сената на Древния Рим, казвал на латински: «Церетум цензу картагениум есес деландем». Впрочем, смятам, че Картаген трябва да бъде разрушен. И кратката интерпретация: само Картаген трябва да се разруши. Какво трябва да се разруши?
неефективността на образователната ни система. Трябва да кажем, че в настоящето дори образованието и в реномираните държави, които все пак поддържат някакъв някакво ниво, говорим и за висше образование, и за средно образование, е в криза. А какво да кажем в родното образование? Нещата са много сложни, нещата са изключително опасни, защото няма как да разберем в настоящия момент дали образователната система е ефективна или неефективна, особено ако сте част, която се обучава. Разбира се, че всеки един човек иска в когато е ученик или когато е студент, нещата да минават много лесно, лесно да се вземат изпитите, да не бъдат притеснявани с домашни, с някаква работа, но всички тези съгласия от наша страна или от ваша страна да минеме по-лесно, в крайна сметка водят до там, че образователната система и то във вида, в който съществува в момента, е неефективна. Тя е неефективна дори за съотнесене към миналия век, защото младите хора не четат книги, не четат научна литература, не се интересуват от новите неща по начина, по който трябва да се интересуват онези хора, които искат да успеят. Ако кажем, че и самата система на университета, каквато съществува в момента, и средното образование, можем да достигнем до идеята, че в следващите години и както се пише в така, или както се казва от реномирани западни учени в областта на образованието, които казват, че университета на бъдещето може би няма да бъде университет и може би няма да има сграда. Също се отнася и за средното образование. В България нещата са още по-страшни, като добавим, че имаме демографски срив, а в същото време имаме университети, които могат да приемат почти 100% от завършващите млади хора с средно образование. От една страна е хубаво, че може да се случи и всеки един човек, който има минимални желания да бъде образован и би се съгласил да се включи в обучението в даден университет, но в крайна сметка липсата на конкуренция между младите хора и именно този проблем, че местата в университета са много повече от кандидатите, които могат да кандидатстват. Българския университет и българското средно образование с много по-голяма скорост отиват към именно това нещо, към черната дупка на образованието. А в крайна сметка образованието е много сложен механизъм, защото има народна мъдрост, която казва: ако мислите за една година напред, сейте жито. Ако мислите за 10 години напред, сейте дървета, засаждайте дървета. Ако мислите за 100 години напред, образовайте хора. Имайте в предвид, че ефектът от грешките на хората, които управляват образованието, и хората, които са част от това образование като лектори, като учители, като преподаватели, и младите хора, които се обучават, ще си проличи не сега, не след 5 години, а ще се проличи след 20-30 години. Фактически от всички онези дефекти, които са се случили по време на вашето образование, вие ще ги оцените може би след 5 до 10 години. Но нито вие, нито хората, които управляват образованието, ще окажат някакво влияние. Така че поставяме се за цел да променим образованието. Само за секунда нещо. Презентацията ми спря. Да кажем няколко думи за евристична систематизация на контрасти в изкуството, композицията и дизайна. Неща, които могат да бъдат използвани при създаване на продукти, идеи, създаване на различни услуги и така нататък. Контрасти на образи: ден-нощ, утро-вечер, слънце-луна, пролет-есен, лято-зима, мокро-сухо, свежо-изсъхнало, студено-топло, замръзнало-нормално, естествено-изкуствено, ограничено-неограничено, живо-мъртво, човек-робот,
мъжко-женско, майка-дете, старо-младо, облечен, голо, покрито-закрито, завуалирано, камуфлирано, видимо, защитено-скрито, незащитено-открито, старо-ново, модно-остаряло, съвременно-ретро, традиционно-авангардно, твърдо-течно, твърдо-глазообразно, четено-нечетено, чифт-тек, дебело-тънко, дълго-късо, високо-ниско, голямо-малко, гигант-джудже, галивър-лилипот. Контрасти на понятия, видимо-невидимо, реално-иллюзорно, присъствие, отсъствие, предмет, абстракция, реално-стилизирано, бързо-бавно, енергично-мудно. Извисяване, падане, изгрев-залез, хубаво-грозно, възвисено-отблъскващо, изгарящо-гадно, изящно-гадно, културно кич, богато-бедно, аристократично-плейбейско, натруфено-семпло, квалитетно-приложно, живописно-занечийско, гордо-помпозно-превзето, равносилно-наскромно, война-мир, ужас-безметежност, спокойно-възбудено, безразлично-екзалтирано, весело-тъжно, радост-настроение, отнесено към меланхолия, обхватно-необхватно, определеност-неопределеност, крайно-безкрайно, поносимост-непоносимост, приемливо-неприемливо, интелектуално-приемливо, възвисено-пошло, успешно-неуспешно, печелившо-губещо, контрасти на формообразуващи линии, прави-криви, праволинейно-криволинейно, плавни, начупени, меки, остри, монотонни, локално-деформирани, прости, сложни, с точки на самопресичени, с възли. Отворени криви, затворени криви, отворен контур, затворен контур, непрекъснати, прекъснати, дебели, тънки, болт, финно, нежно. Контрасти при форма образуващи се повърхни, плоски, криволинейни, плавни, начупени, монотонни, локално деформирани, вдлъбнати, изпъкнали, отворени, затворени, нечленени, членени, едромащабно членени, дребномащабно членени, непрекъснати, прекъснати, наивици на части и други, просто свързани, сложно свързвани. Контрасти на композиционна епохват, просто сложно, групирано, хаотично, мащабно, немащабно, пропорционирано, непропорционирано, негатив, позитив, мъжко, женско, форма, фон, рекламирано, нерекламирано, обкръжено, необкръжено, растящо, намаляващо, усилено, отслабено, динамично, статично, уравновесено, неуравновесено, метрично, ритмично, контрастно, нюансно, центрирано, нецентрирано, геометричен или оптичен визуален център, контрасти в насоченост, ориентацията, контрасти в направлението, тежко, леко, горе-долу, високо, ниско, горе, надолу, нагоре, над, под, отгоре, отдолу и други. Цветови контрасти, неоцветено, оцветено, тъмно-светло, черно-бяло, тъмно-червено, бледо-червено, жълто-синьо. Цветови контраст от само себе си, жълто-червено, червено-синьо, синьо-жълто. Студено-топло, червено-жълто, оранжево към синьо, зелено-синьо. Настъпващо, отсъпващо, контрастно оцветяване. Комплементарен контраст на срещуположниците в цветовия кръг. Симулантен контраст на едноцветни петна върху контрастиращи фонове. Пример, оранжеви петна върху черни бял фон. Качествени цветови контрасти при налагане върху постоянен фон, примерно черн, на преходи от наситени, ярки до приглушени размити цветове, в резултат на което се подчертава интензитета на цвета. Количествен контраст от контрастиращи по площ петна от контрастиращи цветове върху един и същи фон. Тези евристични похвати могат да бъдат използвани и в при решаването на задачи от текущата ви семестриална работа по методи за творчество, но могат да бъдат използвани за целите и на други дисциплини, като цветознание, като теория на композицията 1 и 2 и така нататък. Също така в областта на графичния дизайн ще бъдат използвани всички тези методи за контраст. Контрастът е един доста сериозен инструмент, който може да се прилага при решаването на различни типове задачи. Да кажем и няколко думи за моделиране на процеси, обекти и сложни системи. Всяка система може да бъде моделирана по различни начини в зависимост от целите на системата, целите на самото моделиране, наличите на необходимите методически и технически средства, знанията и уменията на решаващия.
В учебния процес по методи за творчество ще попаднем няколко пъти, като казвам няколко пъти, може би в рамките на няколко десетки пъти, в които ще ви бъдат поставени задачи с идеята да се научите да моделирате правилно. Като моделирането, като процес от, като част от творческия процес е много важен елемент. Малко по-късно на следващия слайд ще кажем по какъв начин могат да бъдат извършени самите моделирания. Но моделирането е един от първите етапи в процеса на създаване на нови продукти и изделия, като може би само преди него е така наречените идеен проект, скици и елементите, които ни позволяват, свързани с проучването, да знаем докъде се е достигнало подадена тема, какво прави конкуренцията, какво правят другите хора и как го правят най-важно от гледна точка и на естетически, ергономични и технически елементи. Така че в зависимост от проекта, който решавате, ще се налага да се правят такива модели и макети. Като в учебния процес на специалност дизайн има няколко такива дисциплини, които ще бъдат насочени към правилното ви обучение в областта на моделирането, как се създават модели, как се създават макети, какви елементи имат тези модели и макети, какво се различават, до каква степен на подробност трябва да бъдат изпълнени, в какъв мащаб и така нататък. Като много често изработването на моделите е свързано с визуализиране на идеята. Няма как да очаквате, че с някакви рисунки или скици вие бихте могли да убедите клиента си, да убедите възложителя си, че ще решите задачата по правилния начин. Плюс това, когато направите модела или макета, вие ще можете да покажете на вашия възложител, на вашия клиент, как си представяте решението на задачата и още на този етап бихте могли да установите дали правилно сте разбрали задачата или имате допуснати грешки. Така че правенето на модели и макети е нещо, което е много ценно в областта на дизайна и приемете, че винаги преди да направите крайния резултат ще имате изработването на някакъв модел. Като самите модели могат да бъдат разделени в две групи. Първата група, това са абстрактни модели. Те представляват информационни системи и не могат да съществуват реално без материалните носители на информацията. По същество те са описани, са описания, словесни модели, описания на конструкция, инструкция по експлоатация, графични модели, чертежи, математически модели, описания с математически символи. Тук можем да кажем, че всички онези елементи, които ние използваме да визуализираме задачата си, могат да попаднат именно в тази група, така наречените абстрактни модели. На второ място говорим за материални модели. Те се осъществяват като технически, кибернетични или комбинирани системи. От своя страна те могат да бъдат физически модели, чиято физическа природа е еднаква с тази на моделираната система. Имате такава дисциплина, която се нарича моделиране и макетиране и е в две части. Дигитални, втория вид, дигитални компютърно генерирани 3D модели, като в учебния ви процес има предвидени две дисциплини. Едната е свързана с CAD системите, другата е свързана с компютърно моделиране и компютърна анимация. Като можем да кажем, че нито физическите модели могат да заменят дигиталните, нито дигиталните могат да заменят физическите модели. От тази гледна точка и двата типа модели, които коментираме до този момент, са важни. Важни са и третия вид модели, които вие няма да имате обучение, тъй като те са свързани преди всичко с разработване на специални програми, специални формули, повече клонят към математика и статистика.
Но можем да кажем, че аналоговите модели, при които реалните процеси на моделирана система се заместят с модели и процеси от друга физическа природа, които имат общи закономерности с реалните процеси, и по този начин се прави опит да се предвиди как ще работи дадена система. Кога се правят тези модели и съответно материалните модели, ако ги наречем, и към тях отнесем и физическите, и дигиталните, и аналоговите. Фактически това е в процеса на разработване на нови идеи. Много често, ако попаднете в фирма, която работи по дадена тема, примерно произвежда автомобили, там повечето модели и макети са направени предварително. Когато вие отидете, вече ще забележите, че се работи върху конкретни елементи от тези модели. Ако попаднете в някаква водеща фирма и попаднете в техния дизайн отдел, там ще видите, че има две групи хора, които работят и се наричат дизайнери. Едните са така наречените концептуални дизайнери, които правят скици, които разработват идеята на самия продукт, а другите се наричат CAD дизайнери, или хора, които или дизайнери, които разработват механичните елементи, разработват техническата система, разработват ергономичната система в, да кажем, един автомобил, като по този начин те фактически реализират идеите на концептуалните дизайнери и създават и 3D компютърни модели, и физически материални модели. Така че моделирането, макетирането е част от дизайнерския живот. Дори да проектирате, грубо казано, една дипляна или една реклама или един плакат, вие първо ще направите проекта, след това ще го разпечатате на хартия, ако е необходимо, ако ползвате, да кажем, цветен принтер, но нямате възможност да разпечатате формат, да кажем, А2 или 50 на 70 или 70 на 100, каквито са печатарските формати за рекламните плакати, вие ще го отпечатате или в А3, или в А4, или ще направите някакъв макет, като разпечатате едно към едно, ако е необходимо клиента или възложителя да придобие представа за самия реален размер. Но може да бъде отпечатан в мащаб и съответно отново да представите идеята си на възложителя. Една притча. Един учител написал учебник и го дал на учениците. Те го прочели и казали: нищо не разбрахме. Това е лошо, казал си учителя и преработил учебника. Когато се запознали с новия вариант, учениците казали: всичко разбрахме. Това е лошо, помислил си пак учителя и седнал отново да преработва учебника. Накрая той попитал учениците си за мнението им за трети вариант. Те му отговорили: разбрахме, но възникнаха купещи въпроси. Питайте, ровете в книгите, търсете сами отговори, казва учителя. След това той случайно чул как учениците го ругаят за допълнителното натоварване и си помислил: сега е добре. Фактически всички онези неща, които ще имате да правите, много е важно вие да сте ги научили предварително. Защото в учебния процес вие ще бъдете обучавани, примерно по графичен дизайн, да работите с програми за векторна и растерна графика. Като пример мога да посоча CorelDRAW, Photoshop. Сами по себе си обаче тези продукти могат да бъдат и добър инструмент, но могат и да бъдат недобре научен инструмент. В тази връзка, ако вие искате да работите в областта на графичния дизайн, трябва да разберете с какви програми работят в фирмите. Да разберете, че има и векторна графика, има и растерна графика. Понякога се изискват някои допълнителни умения, но ще работите с шрифт, значи трябва да знаете какво представляват шрифтовете. Трябва да научите как се изгражда един шрифт. Трябва да разберете какво представлява този шрифт, защото в шрифтовете има различни начини за изписване на символите, които са в шрифта, съответно как се взаимодействат помежду си тези шрифтове и така нататък. Така че вие ще трябва именно да се стремите към това нещо. Да се ровите в книгите, да търсите самия информация,
за да можете да разберете всички тези неща. Ако искате да работите в друга посока на дизайна, вие ще трябва да разберете с какви програми работят, какви материали използват и всички тези неща да се опитате да ги научите още сега, докато сте студенти. Защото ако вие разчитате на бъдещето, как да кажа, само да ви намери и да ви поднесе само добри събития, ще установите, че това не е съвсем така. Преди известно време попитах мои студенти, които се дипломират, и понеже имат такова обучение, ги попитах: добре, може ли да работите на CorelDRAW? Ами можем, мисля, че можем. Може ли да работите на Photoshop? Ами не много. И този човек очаква, след като се дипломира, и това заради това, че се е дипломирал, ще може да отиде в някоя фирма и да каже: ама аз мога да работя на Photoshop. Не. Вие трябва да работите перфектно с инструмента и оттам нататък да научите всички онези неща, които са свързани с самия продукт, който разработвате, защото когато се занимавате с графичен дизайн, вие ще попаднете в ситуация да научите и печатарската индустрия. Как работят печатниците, как трябва да си подготвите нещата, какви проблеми възникват при комуникацията между един дизайнер и един печатар, как трябва да му изпратя файловете, така че той да направи по най-добрия начин крайния продукт. Трябва да знаете с какви материали работят. Така че твърде много неща имате да учите от тук на сетне. Затова ви съветвам да се оглеждате и да преценявате кои неща ви харесват, какви неща ви харесват, да търсите информация. И когато намерите информация, когато вие имате идеята какво ще правите в бъдещето си, ще ви бъде много по-лесно, поне по тези неща, които харесвате. Разбира се, че някои неща няма да ги харесвате, но така е направен учебния план, че вие няма как да се отървете. Така че допълнителният труд, който ще трябва да вложите, за да повишите квалификацията, ще ви се отплати в бъдеще, когато тръгнете да си търсите работа. Необходимо да виждаме личност у всеки един от хората около нас. Да мислим за бъдещето на тази личност. Ако ви интересува какъв ще бъде човекът на бъдещето, гледайте децата, гледайте младите. Да следваме думите на шерпа Тенсинг Норгей, първо покорител на връх Еверест през 1953 година с новозеландеца Едман Хилари. Бъди велик и помагай на другите да станат велики. Имаше години, в които шерпите, които участваха в изкачването на Еверест, не бяха споменавани наравно с хората, които са покорили върха, но минаха години и те бяха върнати на подходящото място, и тогава вече говорихме не само за първия човек, покорил Еверест, сър Едман Хилари, а говорихме и за шерпа Норгей. Да изграждаме съпричастност с непреходността. Край вратата на всяка една наука стои по един древен грък. Кой стои вратата на вашата наука? Край вратата на дизайна стои Аристотел. Да внушаваме достолепие и гордост с бъдещата лична мисия, споделяйки притчата за вратата. И самата притча. Минало е вратата, през която се влиза в бъдещето. Древните източни мъдреци говорят за пътя. Това е единственият път, запазен във времето. И той води към вратата. Четири врати се отварят за сторят път на трима велики мъже. Четвъртата врата все още е отворена. В заданието за курсовата ви работа има изискване за споделяне от ваша страна на вашата висока и дръзка цел. Дори да не го посочите, направете си труда да планирате вашето бъдеще. Поискайте какъв да станете. Не толкова, да кажем, добър човек, умен човек, гениален човек. Поискайте да стигнете до някъде. Харесайте си някаква професия или нещо, което искате да вършите. Намерете най-добрите хора в света, които го вършат. Вижте кои са така наречените гурута в тази област. Потърсете контакт с тях. Потърсете контакт с следващите в иерархията на този, да го нарека, бизнес или на тази дейност в областта на дизайна, дори и в друга област. Защото може да има хора от вас, които
след като завършат дизайна, ще се върнат към свое, някакво свое хобе в областта на фотографията, музиката и така нататък. Това не е никак лошо, може да се върне някой от вас и към рисуването, да отиде към рисуването или към чистото изкуство, но помнете, че трябва да намерите хората, които правят най-добрите неща, които са признати, че са най-добрите. И да потърсите възможност те да ви станат ментори, да се закачите за тях и тогава ще откриете, че тази четвърта врата, която е все още отворена, е онази врата, която очаква вас. Умението да се свързват точки. Коментирахме преди 5-6 седмици речта на Стив Джобс пред дипломиращите си студенти и той използваше понятието умението да се свързва точки. Нека да кажем как от несвързани помежду си фрагменти може да бъде изградена нова глобална картина, картина на едро. Това може да стане като използваме следните техники. Еволюция, коеволюция, холизъм, глобалност и синергия, самоорганизация. Глобализация, светът е глобално село. Икономика, икономика на знанието, дългите вълни на Кондратиев. Структура на една дълга вълна по Джозеф Шумпетър. Алвин Тофлър, шокът от бъдещето и третата вълна. Това са две книги, които Алвин Тофлър е издал и които говорят за новата информационна цивилизация, в която вече ние живеем. Да кажем няколко думи за Наум Чомски и Ернст Мейер, тяхната препоръка в хегемония или оцеляване. Тезата за подивяването. Трупането на благосъстояние и забогатяване. Морален акт. Децата на бедни и богати родители не мислят еднакво. Да кажем нещо и за книгата на Ричард Кош, Третата революция. Около 2025 година, т.е. след някъде 4-5 години, 4 милиарда души ще правят бизнес в интернет. По Джеймс Кантън, директор на Института за глобални перспективи в Сан-Франциско. Тезата университет за един човек. В някакво близко бъдеще част от вас ще се свържат по някакъв начин с образованието. Някои като учители в средното образование, други като преподаватели в университети, трети като обучители или като ментори в фирмите, в които ще работите. Защото на всяко едно място, във всяка една организация е необходимо да има обучение. И тезата университет за един човек означава, че за всеки един човек, всеки един от вас, трябва да бъде създадена такава система, че първо да открива вашата уникалност, да ви дава възможност да се развивате и да се развивате по възможно най-добрия начин. Тоест, всички тези неща, които са задължителни, през които трябва да преминете като студенти, трябва да бъдат така направени, че да не ви затрудняват много, но да създават у вас усещането и желанието да научите нови неща, да правите тези нови неща и най-важното, когато имате някаква идея как да протече живота ви в бъдеще, то вие ще следвате един такъв път и ще се опитвате всичко, което правите, да го подчините на този път, по който сте тръгнали. И помнете, че дори и да не достигнете до заветната висока и дръзка цел, която коментирах преди няколко минути, то вие може да достигнете до толкова високо ниво, че дори и вие самия да бъдете изненадани от това, което ще постигнете в живота си. Но повярвайте ми, движението по този път е изключително ваше задължение. Всички хора, които са около вас, биха могли да ви помогнат, биха могли да ви попречат, но вие сте човека, който може да накара личността си, себе си, да тръгне по този път и да постигне успехи. Ако вие искате да бъдете успешни, независимо дали сте от, както казано по-нагоре, децата на бедните и богатите родители не мислят еднакво, да, това е вярно, но дори да сте от заможно семейство, дори родителите ви и семейството ви да притежава страхотен бизнес, вие също трябва да вложите усилия да се научите и да станете много по-добър и от тях, и от всички хора, които работят в вашата фирма, в фирмата на родителите ви, с идеята, че вие трябва да оцелеете, трябва да развиете и трябва да направите вашата фирма водеща в областта си. Защото когато вие сте водещи, когато вие измислите нещата, когато измислите продуктите,
вие може да печелите много повече от вашите продукти, а не когато копирате чужди продукти и чужди идеи. Същото се отнася и за хората, които са от бедни семейства. Единственият начин да успеете е да бъдете образовани, да имате професия, да сте професионалист, да можете да правите нещата много добре, за да можете да продадете труда си. Съответно, когато вие сте качествен, ще може да намерите партньори, ще може да намерите хора, които да ви помогнат с идеи, с пари и така нататък. Но ако вие не сте образован, нямате идеи, нямате никаква представа какво ще правите в бъдеще, никой няма да ви открие и да ви помогне. Ще ви помогнат само ако вие искате те да ви помогнат. Да кажем няколко думи за голямата картина, картината на едро. Висшето образование в икономиката на знанието. Първо да поясним какво означава икономика на знанието. Ами в момента се навлизаме в такава икономика на знанието. Започва знанието да става най-големия продукт. Тоест не университетите, които предлагат обучение, а хората, които знаят, как, по какъв начин да създадат продуктите си, вече могат да продават самите идеи. И в бъдеще нещата ще стават все по-сериозни именно в тази посока. Тогава да изградим модел на голяма панорамна картина, на картина на едро, но не и образователна система, а на икономиката и пазара на знанието. Един от чисто субектите е самата образователна система и по-специално висшето образование. В тази метасистема, икономика, пазар, функционират 4 основни субсистеми и автономно, и взаимно свързани. На първо място говорим за университета. На второ място говорим за организацията, създаваща, произвеждаща и реализираща нови продукти, услуги или интелектуални решения. На трето място говорим фабрики за мисли, много специфични по функции си икономически субекти, присъщи за развитите икономики, затова и изплъзващи се от картината на едро в страните с проблемни икономика, като нашата. И на четвърто място, но не на последно, това са държавните институции и ведомства, неправителствени организации и организации с нестопанска цел. Фактически, това е икономиката на знанието, като към онези организации, като университета, държавните институции и организации, в които се създават самите продукти, ние добавяме фабриките за мисли или генераторите на идеи или онези субекти, които могат да създадат страхотни идеи, които да донесат много високо качество на продукта и съответно много висока печалба. От какво се печелим най-много? Ами най-много се печели от интелектуална собственост. Като пример може да кажем Google, Apple, IBM, Microsoft имат по няколко стотин хиляди патента. Ще ви дам един пример. Преди години съществуваше самостоятелна фирма Motorola, може да се попадали като наименование и в момента. Motorola беше самостоятелна, беше в самото начало започва като фирма, която създава електронни компоненти, след това преминава през разработването на мобилни телефони и преди около 7-8 години фирмата Google купи Motorola. Купи е за 10 милиарда. Само преди 4-5 години, т.е. фирмата се държа собственост на Google може би в рамките на от 3 до 5-6 години, Google продадоха бранда и фирмата Motorola на Lenovo за 2 милиарда долара. Като в тези 2 милиарда долара влизаха фирмите, сградите, бизнеса с мобилни телефони и така нататък, като Google си запази всички патенти, които бяха собственост на Motorola, като де-факто за тази интелектуална собственост Google плати 8 милиарда. Сигурно сте чували, че някаква интересна млада малка софтуерна компания или някаква компания, която създава сериозен продукт, е купена от Facebook, купена е от Apple, купена е от Google за някакви огромни милиарди долари. Ами, оказва се, че това е интелектуалната собственост. На следващо място, продукти с голяма принадена стойност и не бихме могли да пропуснем безплатния софтуер и игри.
ще попадате на такива неща. Ако сте обърнали внимание, повечето телефони, мобилни телефони в момента работят на, грубо казано, две основни операционни системи. Едната е на Apple, която е iOS, а другата е Android, която е собственост на Google. Android по принцип е абсолютно безплатен. И някой ще каже, абе, Google, защо си позволяват да харчат пари, без да печелят, продавайки операционна система? Ами оказва се, че те имат планове, те са ги разработили и в крайна сметка много от нещата, които са безплатни за потребителите, като софтуер и игри, се оказват безплатни за самите потребители, но те получават, т.е. създателите на такъв софтуер и игри, получават доста сериозни приходи. На следващо място говорим за фирмени университети. Много от фирмите са изградили свои собствени образователни институции. Cisco, Microsoft, Starbucks и други. Примерно Cisco имат академия, която обучава в областта на компютърните мрежи. И когато вие получите някакъв сертификат от Cisco академията, този Cisco сертификат се признава в абсолютно всички фирми, които се занимават с компютърни мрежи, администриране и така нататък. Ако получите някой от сертификатите на Microsoft в определена област, било то операционни системи, мрежи, работа с приложен софтуер, който те притежават, също техните сертификати са с много по-голяма, много голяма стойност. И накрая да кажем нещо и за The Thinker 50. The Thinker 50 е една организация, която съществува от 2011 година, вече 20 години ще се навършат тази есен, като тази организация, тя е неправителствена, на всеки две години провежда избори за и класиране на хората, които оказват най-голямо влияние в света. Тези хора, ние ще ви запознаем на по-късен етап с конкретните хора, тук има малко информация в презентацията ми, но ако потърсите The Thinker 50 Organization, ще попаднете на сайта им и там ще видите класацията от 2019 година. Основното правило, което ще откриете, е, че хората, които се избират, трябва да са живи, т.е. не се избират починали хора, дори да са били велики, т.е. Айнщайн не участва в тези класации. Хората, които се избират, не трябва да са политици, трябва да са професионалисти и фактически се приема, че това са хората, които разработват онези философии, образоват хората по начин, по който карат света да върви напред. Само със секунда, че остана впечатлението. Да. Живеем в икономиката на знанието. Преди малко говорихме за това нещо, когато ви дадох разяснение. 20 век и по-специално втората му половина остава в историята като век на мисленето. Поради системния прогрес и проникване на механизмите на мисловния процес, генерирането на идеите и творчески анализ и синтез на нови концептуални решения с помощта на формалната логика и преди всичко на интуицията, включително въображение, фантазия. И те бяха обогатени и катализирани с нови познания, методики, теории, методи и средства. И не на последно място, на влизането в информационната ера или информационната цивилизация, в която се намираме, на влизането на информацията и достигането почти до всеки един човек от света, ни поставя в икономика на знанието. На всичко се открояват обаче последните две десетилетия, чийто ренесансов ефект бе осигурен от високите технологии, като посредством ядрено-магнитен резонанс бе проучена в непознати дълбочина структурата и функцията на главния мозък, по-специално на кортекса, на уникалния инструмент на мисловността, невронната мрежа, както и на доминацията на дясно ориентираното мислене. Знанието и високоинтелектуалните технологии налагат драстични промени във всички сфери на човешката дейност.
където креативността и иновативността стават първостепенни приоритети, включително в икономиката, бизнеса, предприемачеството, менеджмента, маркетинга. Второ, създадени са уникални системи, технологии, техники и средства за решаване на творчески и изобретателски задачи, за синтез на нови и усъвършенствани продукти, услуги и интелектуални решения. Заедно с тях възникнаха и забележителни интелектуални центрове, мисловни школи, в това число академии, научно-изследователски, корпоративни и корпоративни университети и други. Трето, интелектуалният взрив роди блестящи шедоври, примерно като методиката на Едуард де Боно за латералния маркетинг, латералното мислене, мозъчните картини на Тони Бъзън, теорията за решаване на изобретателски задачи на Алтшулер, иновационната техника, синтетика на Уилям Голдън и още много други универсално приложими, широко спектърни или тясно специализирани, ориентирани методи, техники, подходи и принципи. Големите и развити световни икономики реагират адекватно, ползотворявайки новото богатство в университетското образование и практика. Да кажем няколко думи за книгата на Алвин Тофлер, Третата вълна, която разглежда новата цивилизация на постиндустриалното общество. Третата вълна е прогнозна схема, основана на високите технологии и създаването и разпространяването на информация. Народите от третата вълна продават на света информация, изобретения, управление, култура, високи технологии, софтуер, образование, обучение, медицинско обслужване, финансови услуги, други услуги. Какво продава България на света? Какво продават страните от развиващите се страни? Сами виждате, че ние в момента се опитваме да реализираме машиностроителни услуги, работим дрехи, шием на шлеме за водещи фирми. Фирми откриват свои центрове, производствени центрове в България. Но докато не стигнем до момента да станем част от народите на третата вълна, които продават на света именно посочените неща, ние ще бъдем бедна държава и ще създавам продукти с ниска добавена стойност. Трябва да кажем, че все пак България има някакъв има светлина в края. В София, а и в големите градове има доста фирми, които са с западни капитали или с български капитали, които работят на много високо ниво, работят за пазари като Западна Европа, Съединените щати, Австралия, Великобритания и така нататък. Но те все още не са толкова голяма част от нашата икономика. Все още в икономиката ни по-голям дял заемат именно различните типове производства, строителството, до известна степен търговията, услугите и така нататък. Всички личности от третата вълна имат коренно нов облик, ново съзнание и място в обществото. Като ключовите въпроси относно видовете труд, упражнявания от тях са свързани с доколко те изискват преработка на информация, дали са рутинни или програмируеми, какво е равнището на абстракция, изискващо интелект, какви са правата и отговорностите на индивида. В съвременния свят не науката въобще, а знанието става основата на икономиката. Знанието е първична индустрия, която подхранва икономиката и гарантира нейната мощ и жизнеспособност. То става по-ценно от капитала и с него всеки може да стане номер едно, а без него да се превърнеш в Бангладеш. Новата парадигма за света в третото хилядолетие. Край на лошо организираните системи, край на нецелеустремените системи, следствие, край на неорганизираните, нецелеустремените личности. На второ място – освобождане от нискоинтелектуалната идеология. На трето място – планиране на прехода към високоинтелигентна идеология. Да кажем няколко думи за подивяването. Синдром на социалната патология. Защо са изчезнали неандерталците? Неандерталецът е загинал, защото в мозъка му е липсвал нещо. Мислял е само за своето оцеляване. Без да се съобразява какво става наоколо. Бил егоистичен, агресивен, бързо изпадал в ярост и не могъл да се владее и контролира. Теодор Адорно. Подивяването не е ново явление в човешката природа. Има хора, поколения, народи и държави, над които виси аурата на подивяването.
с безброй уродливи симптоми на тази социална патология. На първо място, това е аурата на индивидите, които не могат да се организират достоен живот. Най-често те са живели в деспотични, тоталитарни общества, строеви доминирани от отрицателна психическа енергия. На второ място, пречим регресивната пустота на далечните им предци. Някакви обреченост от колективното, несъзнато като иманентен и инвариантен компонент на човешката психика. Остават подвластни на несъстоятелни ментални, мисловни модели, догми и неадекватни в епохата на психологически позиции и бариери. На трето място, оцелявали дълбоко утаяне на неадекватност, недоученост и непредприемчивост. Те свеждат всичко до агресивността на личното оцеляване, на нетърпимост и на непоносимост, прямо другия на чуждото мнение и опит. Подивяващи се комплексират от пълноцените, от което те още по-бързо деградират, защото изпитват унижение от недоразвитостта си. Също и от съзнанието, че времето им е безвъзвратно загубено, а шансовете никакви. Те или не съзнават, или не стигат до признанието, че всеки човек има два шанса – прогрес и регрес. Но за прогреса са необходими воля за промяна и полагане на усилия, на огромни усилия. В предговора към книгата си «Хегемония или оцеляване» изтъкнатият интелектуалец Ноам Чомски цитира разсъжденията на Ернст Майер, една от най-значимите фигури в съвременната биология. Ернст Майер твърди, че човешката форма на интелектуална организация, възникнала преди около 100 000 години, може и да не е облагодетелствана от естествения подбор. А историята на живота върху Земята оправдава твърдението, че по-добре да си интелигентен, отколкото глупав, базирайки си върху мрачната констатация, че средната продължителност на съществуване на един вид, включително човешки, е около 100 000 години. Тоест, изминали са 100 000 години и ние сме около 100 000 години за съществуване на един вид. Навлизаме в период от човешката история, който може би ще даде отговор на въпроса дали е по-добре да си интелигентен, отколкото глупав. Най-обнадеждаващата перспектива, счита Ноам Чомски, е въпросът да не получи отговор. Ако получи категоричен отговор, той би могъл да бъде единствено, че човешките същества са някаква биологична грешка, които използват предоставените им 100 000 години да се самоунищожат, а успоредно с това да унищожат и много други неща. Човешкият вид е развил способността да върши тъкмо това, а хората са доказвали това свое качество през цялата си история и особено драматично през последните няколко стотин години, унищожавайки всичко около себе си, а също така изтребвайки се взаимно с хладнокръвие и предумишлена свирепост. Синергия, това е теория за самоорганизацията и проектиране на бъдещето. Проектиране на бъдещето е една от най-важните технологии за анализ на сценарии за развитие на събитията с оценка на вероятността им и разработване на управляващи въздействия за насочване на събитията в желана посока. Синергия, теория за самоорганизацията, способства за изграждане на научна картина на едро на света на 21 век. От своя страна тя се оказва изключително сложна, защото става дума не само за уравнения, информационни потоци, контури на управлението, иновации и високите технологии, но и за култура, смисъл, ценност, традиции, жизнена способност, бъдеще за самоорганизация на процеси, обекти, сложни системи, корпорации, включително самоорганизиране и самодисциплинираност на личността. Самоорганизацията не е панацея, а подход за меко моделиране на сложни адаптивни системи. Ето, говорим за моделиране, абстрактните неща, които споменахме. Характеризиращи се с отвореност и нелинейност, включително фракталност, каквито са системите на индивидуалното или колективното знание. Основното и достоинство е същността и на мощен ментален модел за осмислене и интерпретиране на материалния и духовния свят. Създаване на интелектуални продукти. Основни проблеми на интелектуалната собственост. Авторско право, свързано е с литература, изкуство, наука, компютърни програми. Схеми и механизми за патентна защита в страната и чужбина. Търговия с обекти на интелектуална собственост. Капитализация на дълготрайни нематериални активи. Информационни системи като дълготрайния материален актив. Бизнес, оценяване на интелектуалната собственост.
Патентите в счетоводния баланс и капитал на компанията, иновации на малки и средни предприятия, трансформация на иновационни идеи и ноу-хау в нематериални активи, система за капитализиране на нематериални активи. Тук само ще кажа няколко думи за последната точка, капитализация на дълготрайни нематериални активи. Бях свидетел как една фирма, която има защитени няколко полезни модела и кандидатства за патент, когато кандидатства за оценяване от предвъншен оценител, който оценяваше материалната база, машините, активите, които притежава фирмата под формата на работници, служители, специалисти и така нататък, в един момент се оказа, че интелектуалната собственост, която притежава фирмата, и то в не много големи количества, защото е странно за България фирмите, особено производствени фирми, да се стремят да правят патенти, полезни модели, защита на дизайн и така нататък, всички тези форми на иновации и интелектуална собственост. В един момент се оказа, че разходите, които е направила фирмата и за времето, което е делила за разработването, им се е отплатило многократно, дори доколкото разбрах, десетки до няколко стотин пъти повече като оценка. Тоест, ако тези пари ги бяха спестили и не бяха да платили за проучването на своите сътрудници, не бяха разработили патента и полезния модел по надлежни начини, не бяха платили таксите, парите, които бяха похарчени за цялото това нещо, впоследствие при оценката на и капитализацията на дълготрайните нематериални активи, доведоха до много висока и сериозна оценка на тази интелектуална собственост. Така че, когато вие притежавате интелектуална собственост или имате авторско право върху някои от тези посочени елементи, в един момент вие бихте могли да се издържите от тази интелектуална собственост. Има хора, които създават патенти, съответно има хора, които проявяват интерес към тях. Могат да се продават самите патенти, могат да се лицензират патентите, като за всяко едно нещо си има споразумения, договори и така нататък. Съответно, начините за защита могат да бъдат или в България, или в Европа, или света, като в Европа Европейската общност действа така наречения Европейски патентен офис, който позволява, когато направите патентна защита пред него, той защитава вашата интелектуална собственост на територията на целия съюз, но бихте могли, в зависимост от това какъв е патента ви, да защитите и в други патентни офиси в Съединените щати, в Австралия и в други страни, които считате, че биха били интересни и биха проявили интерес към вашия патент, дали под формата на бизнес или закупуване или лицензия. Така че интелектуалната собственост е нещо много ценно и съответно начинът, по който може да бъде използвана в бъдещето, също може да бъде реализиран по доста, т.е. да получите доста сериозни приходи. Благодаря за вниманието. На следващия слайд е посочена литературата.